Приятели, здравейте отново! Пак ще се с Боби от Вяра Стил. Днешното видео ще бъде на тема колко е ефективно половото отопление, когато се полага в готова замазка чрез фрезоване. Искам да ви обясня, защото това е най-задаваният въпрос до тук, откакто съм пуснал видеото, което беше промоционално за новата услуга. Всеки клиент, който се обажда и пита това колко е ефективно. То, нали, отдолу трябва да има изолация. То ще топля комшията и така нататък. Всички други такива заблуди. Сега искам да ви обясня първо, чрез пример, и тук съм подготвил една малка такава инсталация, за да разберете за какво става въпрос. Примерно, ако кажем, че това ни е тръбата, която е подовото отопление. Така, тя е поставена върху, примерно, някакъв тип изолация. Примерно. Така. Над тази изолация, теоретично, имаме в идеалния случай, нали, най-добре е около 4 до 5 см замазка. За да стоплиме, а това е примерно въздуха на стаята. Примерно, казваме, тук ще отопляваме 24 градуса, искаме да ни е стаята топла. Тръбата в този си вид, положена върху изолация, нали, стандартната подложка и по стандартния метод, ние, за да добиеме 24 градуса, нали, температура в стаята, говорим в едни добри условия, примерно на средно изолирана къща, нали, с сменена дограма, водата трябва да пуснем около 35 градуса да влезе тук. Защото, за да се получи предаване на топлина, т.е. водата да предаде топлина на замазката, за да достигнем повърхността на замазката, говорим за повърхността на замазката, за да достигнем около, да кажем, 30 градуса, ние тук трябва да сме пуснали 35 градуса, за да може тази вода да отдаде топлина на самата замазка, за да стигне повърхността на замазката 30 градуса. Защото по-малко от 30 градуса, ако има на повърхността на замазката, ние не може да отдадем топлина, която да стигне в стаята 24-24,5. Идеята ми е да ви обясня това нещо, защото реално предаването на топлина става около между 4 и 5 градуса. Тоест, за да направим 24 градуса стаята, ние трябва да пускаме около 34-35 градуса вода. Това е при условие, че тръбата е вътре положена в замазката. И говорим, че за дебелината на замазката, около 4 до 5 см. Ако е нещо повече, тогава времето, което ще отнеме да се стопли тази замазка, е много по-голямо. Но това е друга тема. Темата е доколко е ефективно това подово отопление, полагане на подово отопление с фрезоване. Сега, взимаме другия сценарий. Тръбата върви в повърхността, както имаме готова замазка и ние фрезоваме и полагаме в повърхността. Ако пуснем 35 градуса вода на повърхността, т.е. ние ще отдаваме към въздуха не с 30, а с 35 градуса. При 35 градуса ние реално ще добиеме не 24, а примерно мога да стоплиме стаята до 28-29 градуса в този случай. Така, и предимството на този тип монтаж е, че имаме част от загуби надолу, нали? Нормално е. Но, ако кажем, че тук долу е плочата, и плочата е, примерно, комшията се отоплява и неговата плоча, теоретично говорим, е 27 градуса. Така, долния край на плочата е 27 градуса, горния край ни е 35. Тоест, разликата ни е около 8 градуса. Тоест, ние тук ще отдаваме до един момент, докато не се срещнат някъде температурите като баланс. Нашите загуби ще бъдат толкова, доколкото времето, в което подгряваме, ще ни е достатъчно да стоплиме стаята. Хубавото е да имаме винаги термостати в стаите, които да управляват стайната температура. Защото тогава се получава най-голямата икономия. Сега искам да ви покажа една
Това, което обяснявам, че е така, защото тук имам една така импровизирана станция. Това е един диференциален термостат, който го ползвам по повод на други работи. И температурата на котела всъщност се ме сложи до температурата на замазката в момента. Температурата на замазката е 29, може би е 30 градуса, но понеже тук това резолюцията му е само през 1 градус, може би е 29,8, 29,9. Ако ви пусна, примерно, термокамерата, ще излезе около 30 градуса, 30,1 градуса. Така, температурата на въздуха е 24 градуса в момента, който имитирам ето тук на моята жена на метлата и лопатата, съм го закачил въздушен сензор. И подгряването на тази стая, това ми е кухнята, подгряването на кухнята става с 35 градуса вода в момента. Сега, по принцип, вече е загрета стаята. Ето, загрета е стаята, 24,7 е в стаята в момента. Но ще използваме тук за плодовете и зеленчуците на моята жена. Но истината е, че да се получава топлинно отдаване, се случват нещата с около по 4 до 5 градуса. Това е. Това нещо го използвам, по принцип го ползвах сега за един друг експеримент, така че съм закачил осцилоскопа, но това не е важно сега. Важно е това, което исках да поговорим. Дали е ефективно цялото това нещо, за което коментираме, и за полагането на тръбата в горния край. За да се получат нещата тук, 24 градуса в стаята, ние тук реално може да пускаме дори и 30 градуса вода. Ако имаме 30 градуса вода в горния ръб, т.е. да достигнем тук 30 градуса, защото пода при 30 градуса отдава топлина, прави стаята около 24,5-25. Тоест, ние с по-малка температура ще загряваме същото количество топлина, ще отдаваме в стаята. Това означава, че ако тук имаме 30 градуса, а комшията има 27 или 25, почти никакви загуби няма да имаме надолу. Дори при условието, че нямаме изолация. Сега, това е такъв видеоотговор, специално конкретно насочен към клиентите, които се чудат колко е ефективно, и идеята, че ще губят и ще топлят комшиите. Че е един мит, който просто трябва да го пребориме. Това е, показва ви пример, как в момента в нас съм с такъв тип подово отопление, с 35 градуса вода, отделям топлината, повърхността на пода ми е 30, за да мога да стопля стаята около 24 градуса. Всичко се случва през 4 до 5 градуса. Сега, ако тук пуснем 40 градуса вода, тук ще стане 35, тук ще направим примерно 27, 8, 29 градуса в стаята. Така, приятели, това е едно конкретно видео, което исках да ви обясня, че нещата не са така, както си ги представяме черногледи. Ако нещата са толкова черногледи, западняците никога не биха преминавали толкова масово на този тип отопление в момента. В момента Германия, Холандия е бум на монтаж на подово отопление по този начин. Така, и второто, което е, когато подгряваме в по-ниска температура водата, ние пестим енергия. Имаме икономия. Икономия. Това е. Икономия имаме от водата. Защото 5 градуса разлика, значи 35 до 30, тези 5 градуса разлика, това са страшно много пестене на енергия. Ако сте с термопомпа, тези, които са с термопомпа, ще разберат, че това нещо е от големо, много големо значение. Тези 5 градуса. Така че, както казвам винаги, останете в истината и нека истината ви направи свободни, приятели. До следващия път. Чао!